Като видяха водата, така на всички ни се допишка и все още сме в шеги и закачки и след малко, може би, когато им кажа за какво става въпрос, няма да им бъде вече толкова смешно, но нека да станем сериозни и аз да прочета дословно какви са правилата на предверието, тъй като не искам да допускам грешка, не искам да допускам грешка, защото това предверие, уважаеми участници, което днес абсолютно наживо за зрителите на TV7 ще се състои в арената за големи битки, е изключително важно. Това предверие може много да улесни или много да затрудни битката, която ви предстои. Колега, ще се прехвърлим при тебе, за да разберат зрителите кои са тримата най-заподозрени, след което, ако искаш, ще дойдем тук. Да, мисля, че е време за това. И така, имаме резултати, уважаеми зрители, уважаеми гости в студиото. Нека да видим кои са тримата, които ще се изправят в едно много трудно предверие пред предизвикателството да направят битката по-лесна за групата. Жени, Миглена и Рут. Жени, Миглена и Рут ще станат част от нещо, което сега вие ще разберете, че е наистина трудно. Три жени, една срещу друга. Това бих казал, че естетически е окей за всички нас. Искам само да издам една тайна. Дано не ме чуват участниците, но в италианското предаване една от дамите издържа 12 секунди на това, което предстои, а тук времето е много по-дълго. И какво зависи от това? Зависи трудността на битката. Сега Иван ще разкаже малко повече. Да. Иване, ти си. Така, още веднъж да ви кажа, това предверие, което ще се случи днес на арената за големи битки, се нарича центрофуга. Много е важно да се справите с него, защото ако загубите, следващата ви задача ще се утежни значително. Центрофугата поставя на изпитание вестибуларния апарат и страховете ви от удавяне. Ето какво предстои да се случи. В теста ще се включат само трима от вас. Само трима ще бъдат мокри. Това са тримата с най-висок процент подозрение към момента от зрителите. Един след друг те ще трябва да се хванат здраво за тази конструкция, която наподобява центрофуга. Ще имат право единствено да се пристегнат с малък колан през кръста и малки ремъци през краката. За останалото ще трябва да разчитате на силата на ръцете си. Нашите сътрудници ще въртят колелото с различна скорост и в различни посоки в продължение на 2 минути. Както виждате, конструкцията е надвесена над плексигласова вана пълна с вода, така че всеки път, когато колелото се завърта, участникът ще се озовава надолу с главата под водата. Целта на задачата е всеки от тримата играчи да издържи на колелото в продължение на 2 минути. Ако те успеят, по време на голямата битка след малко, участниците ще трябва да открият правилния ключ от общо 4 ключа. В случай, че сега на теста един се провали, битката ще бъде утежнена с още един фалшив ключ. Ако се провалят двама, ключовете за голямата битка ще станат общо 6. Един истински и 5 фалшиви. Ако и тримата се провалят на предверието, на битката след малко ще бъдат заровени един истински и 6 фалшиви ключа. Сами разбирате, мисля, че този матч сме го играли преди около 2 седмици, че това с многото фалшиви ключове автоматично прави задачата ви многократно по-трудна. При пълен успех, повтарям, ако всеки един от вас, тримата заподозрени, успее да издържи по 2 минути на това колело, ключовете ще бъдат един истински и 3 фалшиви. При пълен неуспех ще бъдат 6 фалшиви и един истински. Ако имате някакви въпроси, може да ги зададете, аз с радост ще ви отговоря. Кои са тримата за подозрение? Може ли да направят демонстрация каква е интензивността на въртене там? Мога да направя демонстрация, колеги. Покажете различни скорости на въртене за нашите участници. Ето, това е едно бавно, малко по-бързо. Благодаря. Изкъпахме част от екипа, предполагам са станали красиви кадри. Така, стига вече приказки, време да започваме. Както вече ви казах, онези от вас, които ще се включат в предверието, това са първите трима във временното гласуване за заподозрян на зрителите. Първите трима, които водят в гласуването, са Рут. Рут, ти си една от тримата най-заподозрени, която ще участва в центрофугата и ще трябва 2 минути, макар и добре завързана, да се въртиш в тази прекрасна вана.
Няма да бъдеш сама, разбира се. Следващ заподозрян от зрителите, може би традиционно, Жени, това си ти. Ти може би си го очакваше това. Ще имаш възможност да се поизкъпеш. Нашите екипи са на штрек, след това да ви изсушат, не се притеснявай. И третия, който ще вземе участие... Колеги, кажете ми кой е третия заподозрян. Миглена, ти също ще трябва да вземеш участие. Повтарям, Рут, Миглена и Жени са тримата най-заподозряни играчи. Искам да ви кажа, че това не е реда, по който изброих. Реда, по който изброих имената ви, не е реда, по който сте заподозряни. Правя го, за да не знаете коя от вас е най-заподозряна. При всички положения, Миглена, Рут и Жени ще участват. Сега знаем кои са тримата, които ще се включат в предверието днес. Първа в това мероприятие, всъщност ще ви дам да си изберете Миглена, Жени и Рут. Вие се разберете кой да участва първи. Читам този път да не съм първа. Във всички Искаш да не си случаи първа? съм първа и искам малко да наблюдавам, за да... Окей, колко си висока, Жени? 172,5. Добре, в такъв случай, Рут, колко си висока ти? 1,65 1,65 м, Миглена толкова някъде е тя. 1,60 м. Можете в такъв случай спокойно трите да се разберете, ако искате аз да посоча. Да не се карат. Жени не иска да е първа, Миглена, ти ще се зажертваш, ще си първа. Да? Рут, ти? Добре, Миглена ще бъде първа. Миглена, заповядай там при... Аз ще покажа между другото къде да застане Миглена и ще й помогна. А през това време, колега, вземи думата и малко си поговорете за това, което предстои. Така, уважаеми гости в студиото, вече знаете какво очаква нашите участници. Очаквате ли да се справят? Като видях Миглена, физиономията на Рут, как с ужас гледаше това и горкичката, пък тя пък и след... Я чакай да видим първо, очаквате ли да има някой, който да откаже? Ето, например, Василия, ти спокойно би го отказал. А защо да го правя, като ме е страх? Вие какво? Ама вие хора, какво си въобразявате? Че нещо, от което изпитвам панически ужас, ще го направя заради кого? Ема ти от всичко изпитваш, О, не е така. Ма, О, не е така. панически ужас от всичко. Защо трябва аз да се пречупя в името на какво да го направя? Мома без за да рана имам- не може. Мома ли казва? Ами за да преодолееш Много е този тъпо страх. това да кажете, да ме обвините мен, че аз съм картист, защото не съм искал да скоча. Добре, айде да питаме Николета тогава. Така като гледаш трите дами, от коя очакваш, че ще се справи най-лесно и очакваш и някой да се откаже? Рут, Жени и Миглена ще участват в центрофугата предверието към голямата битка на живо днес в картицата. Никой няма да се откаже и е била на Миглена, че е първа. Това момиче наистина за мен е голям победител. Цяло да печели дивиденти по този начин. Тук ще се отприщи ли конфликт още повече, Марта, или ще бъде потушен между Миглена и Жени? Аз мисля, че в момента те и двете са в един отбор. Те и двете се борят за това да успеят. защото повярвайте, това, което им предстои, След е това... много страшно. Да, но искам да кажа извинявай, Жани, как реагираха всички. Едната трепереше, другата получаваше информация от хората около нея какво да прави, а Миглена просто започна да си сваля убиците. Тя е Аз имам борец. чувство, че всички имате нещо против Жени Калканджиева и се чудя Не. кой най-накрая ще я защити. не, Защото тя е против. също страхотен биткаджия. Разбира се, Аз не бих я защитила, да. Жени наистина е страхотен биткаджия, тя е супер силна жена. За Николета виждаме, че не е фен на Жени Калканджиева. Аз не Или мога го да кажа, крием. че съм фен. Ето, Жана, опитай се да убедиш Николета, кои са предимствата в играта на Жени Ама аз имам Калканджиева. собствено мнение, защо някой трябва да ме убеждава. Аз нямам нищо против Жени. Ники е чула някои неща, когато излезе от къщата, т.е. гледала е някои от епизодите, в които Жени и още една Знаете, гледала участничка. съм нещо, което Смисъл, имаше много алкохол тогава, така че това е простено. Ема той е постоянно там, това нещо присъства. В смисъл, алкохола Наистина, е алкохола на някои хора в къщата така не им се отразява много Кого добре. визираш? Кого визираш? Знаеш отговора, не ми задавай Не, въпрос. ти си част вече, да се вика от нашия екип. То така се че- вижда. Хората виждат. На Ти кой си била алкохол вътре, на кого визираш, че му идва повече алкохол? Няма да кажа име. Жана, как ще го коментираш? Аз това, което- предполагам, че тя има предвид Жени Калканджиева. Ами нямам представа дали има преди Жени Да, Калканджиева, щом се но- усмихва така, значи именно нея има По повод предвид. на Жени... Искам още веднъж да напомня, че тримата най-заподозрени от зрителите се изправят в предверието към нашата голяма битка.